Новият телевизионен сезон ще ни върне Dancing Stars, а обявяването на участниците изглежда като заявка за сходства с антиутопичната естетика на игрите на глада. С помощта на познато претрупаните тоалети на звездите, дизайнерите в Dancing Stars явно загатват какво ще се случва по време на шоуто. Мила Робърт ще се бори за титлата или оцеляването си, представлявайки окръг 12. Тази пеперудена крещящост вече сме я виждали върху Ефи Тринкет, която е ескорт на участниците в игрите на глада. Съдейки по свръхналичието на пера върху главите на Нона Йотова и Боряна Баташова, те на 100% са от окръг първи. Сега, слушайте ни внимателно. Щом Валери Григоров е бил в Игри на волята, няма как да не се пусне на игрите на глада, барем поне едното да го спечели. Очакваме Папи Ханс да иска да направи специално впечатление и да се запали като Пита Меларк. Предстои да разберем дали ще се прероди в Феникс или ще си остане пепел. За да изпълним правилата на откраднатата от игрите на глада естетика, трябва да махнем Алекс Раева, да оставим Краси Радков и да го боядисаме в синьо като Сизър Фликърман. И междувременно едни бързи кадри на Радо Тушев от апаратната, който се чуди как направи този безумен кастинг и как ще вкара 12 каляски в BTV. И специално за зрителите, тази година вместо SMS-и очаквайте да се наложи да изпращате провизии и мазила за рани. И така, новият телевизионен сезон наистина обещава да е антиутопия с елементи на хорър цирк. Общо взето няма значение дали сънуваш или си пуснал телевизора. Нямаме търпение да проследим всички подръжки, пируети и да видим дали някой няма да се щупи крака. Очаквайте още включвания от Сойка при Смехулка. Споко, ще се оправим.